тя накрая е разпочна. Децата ни са изправени пред огромна опасност. Разпространението и използването на така наречения райски газ взема застрашителни размери. Според доклада на Дирекция обществено здраве и здравен риск от дел токсикология, с който се снабдихме днес от Министерство на здравеопазването, веществото е изключително опасно. То може да предизвика отток на мозъка, в някои случаи смърт, смъртоносна интоксикация чрез задушаване, енцефалопатия, невропатия, води и до безплодие. Говорим за изключително опасна субстанция. Трябва да се вземат решителни и бързи мерки. Това не може да остане така. Имаме два проблема. Един е чиновническо безхаберие, а другия е липса на закон, който да урежда този въпрос. Още на 15 май е имало заседание на Националния съвет по наркотични вещества, където след като са установили опасността от това вещество, участниците са решили, че тепърва трябва да правят анализ за необходимостта от предприемане на нормативни изменения и допълнения на законодателната рамка. И не се знае до кога ще върви този анализ. Нямаме никакво време за анализи. Днес и сега трябва да вземем спешни мерки. Днес наредих следните мерки. Комисия за защита на потребителите започва масирани и денонощни проверки по заведения, дискотеки, барове и в социалните мрежи на онлайн продажба на това вещество. Там, където установи, че това се случва, ще издава акт за временна забрана за продажба. Който не спазва тази мярка, го грози глоба от 25 000 лева. Втория въпрос, законодателния. В редица държави е уредено. Чрез забрани, чрез ограничения, проверихме и международни опит. Ние нямаме нормативна рамка. Затова помолих парламентарната група на БСП за България още днес до часове внася две думи поправка в закона. Две думи, които могат да спасят живота на много деца. Става дума за закона за закрила на детето, където в текста, който забранява продажбата на цигари и алкохол, да се добави и забрана за продажба на диазотен оксид, т.е. райски газ. Това е законодателната промяна. Независимо от това, ще има ли правителство или не, до кога ще работи парламент или не, това си е тяхна работа. Ние искаме да знаем, че с чиста съвест сме си свършили работата до край, за да спасим децата си. Обръщам се и към родителите, бъдете съпричастни към този процес. Наистина е изключително опасно. Наблюдавайте децата, сигнализирайте денонощно в Комисия за защита на потребителите. Колегите ще реагират и спешно ще се отзовават на места, където е идентифицирана продажбата и вече ви казах какви мерки ще се вземат на място. Ще се издават актове за забрана и ще се налагат глоби, които са до 25 000 лева. При налагане на временна забрана и сега закона предвижда санкции от глоба до 25 000 лева на опасни вещества. Забраната ще дойде след това в закона за закрива на детето. С това, което предвижда закона, проверки и глоби. Това е просто... Не случайно споменах и словосъчетанието чиновническо безхаберие. Имаме добри закони и лошо изпълнение и приложение на закон. Дали е заради корупция, дали е заради нещо друго, вие си направете извод. Но нямаме и съмнение, че при тази вълна, изведнъж на тази употреба на райския газ, някой печели много пари за сметка на здравето на децата. И тук компромиси не трябва да има. За детски животи става дума. Характеристиката, дадена от лекарите, е много тежка за последиците от употребата на това вещество. Пред мен е протокол решение на Националния съвет по наркотични вещества 17 май 2022 година. И след като е разгледало всички особености на проблема, взема следното решение, ще ви го цитирам. Прие предложението на Министерство на здравеопазването да се изготви анализ за необходимостта от предприемане на нормативни изменения и допълнения в законодателната рамка. Това е решението, с което ние днес поспешно търсихме да се снабдим, защото при нас проблема идва днес.
след като омбудсмана ни сигнализира за проблем. Той е по-скоро е здравен и е в Министерство на здраве. Дали има саботаж, не мога да ви кажа. Аз гледам фактите. Това е от май месец и до сега няма взети мерки. Това е достатъчно да се каже, че има някакво безхаберие. А вносителите, продавачите, собственици на дискотеки и така нататък, е очевидно, че печелят от това. Сега, нали не мислите, че се раздава безплатно? Да, има и пристрастяване. Пише в доклада на лекарите. Така че, моля ви всички на щрек, родители, нека да бъдем заедно в този процес за спасяване на децата от тази напаст. Ние, което е в нашите правомощия, от днес стартираме всички видове действия, включително законодателство.